Добър ден, господин Ром. Съглобяваме. Защо бе, старши? Как защо е, момче? Движи се по път, който е забранен за каручки, бе. И хубаво, анима, то знак няма там, бе. Ами чу сте знака, бе. Казах съглобяваме. И мами са мамата циганска. Казах си за долу съглобяваме. Аз ще стаза, ама няма кода там. Парайок. Всичко вземи, на земи, черга, оригинал, българска имам. Всичко тук корито, цигането да капя вкъщи, дето имам и него ще дам. Само ма поседа за мнам калманци. Аз кой ще изкарам от тия буквички? И кога изкараш, старши, аз като дам на желязо, пари вадя, бе. Пари вариш, бе. Български, хубаво е пари вадя, бе. Който и това фон е буркан. Старши, той не е за тебе. Как да не е за мене, бе? Ни пипай, старши, не е за тебе. Каквото и нещо това буркан. Той е мляко от кокос. Кокос? Аз харесвам кокос, дай. Взема млякото, то с майко, отиде млякото. Мами са мамата циганска. Дай. Старши, не дей, бе. Дай, тама съм ожеднял цял ден тук. Вземи млякото. Старши, не дей, бе. Не за тебе, старши. Айде, разкарай ми се от живота, че мога мириса, бе, мърся. Ди, кокосе, ди. Грозен са, не ма снимай тия човек. Се занимай с глупости, бе. Да, защото много си бял, че много... Я дай го върниш. Ти цигане мърся. Салям погони. Пътуй един търи стой. Хумбев, чакай, де тръгва? Чисти тя, спока, чакай. Клизма помправя, клизма. Ко направи, бе? Дай малко вода да го размажа, бе. Ау, тя става баш циганска работа. Тей, кот дори, аре. Да се вживам се. Още малко. Айде, дай назад. И как да сляза, бе? Казах си за долу, съглобяваме. Благодари, майко. Нищо по въпроса, бе. Тук моята жена главно... Нещо говориш по-чисто от... Като съм се родил българин, как да ти Няма, говоря? виж, искам да... Каручки. Разбирам те идеално, обаче знак няма. Йог знак, йог пише. Стига с този знак няма, бе. Ти знаеш, че няма, ще ти кажеш. Само тук... И? Как плащаме? Не знам, циганката в натура после. Ще дам да переш циганката. Косът, който ще запомни. Фърли, хюмне. Така ма по-отзаре. Още ма фърли, бе. Колко се чакай, разпадна са карус. Притеснявам се коня да вара на човека и детето и с нас. Ко? Да е моя коня. Аз казвам, ти говоря за 10 минути, не ти говоря за 1 час още да стоим. Да го изиграеш цялото. Аз твоите 10 минути ги знам. Дай. 1 час беше клипа. Ако искаш направим... Свърши, няма.